Julian Horn. До вчера беше с температура, затова те питам. Така, я внимание! Я бъду да прегрея това. Обявявам на здраве! Приема се! Айде на здраве! Айде на здраве сега! Да си живи здраве! За пред телефона се чукаме на нея? Да, на здраве. Айде качка! Аз нямам. Здраве! Здраве, бабке! Какво ще пиеш? Айде га!